Казвам се Денко Проданов. Енергичен, честен и доблестен. Вече съм артист 12 сезон в музикалния театър. Любимен партньор е Александър Панайотов. Пея от време на време, но така без да бъда досаден. По кулинарията. Средно добър ученик. Много рядко го правя. Да мога да летя. Целият репертуар да се изгледа на музикалния театър, защото той е много пъстър, много цветен и ние сме хора, които наистина си оставяме сърцата на тази сцена, обичаме нашата публика и сме винаги с отворени обятия за още и нова публика.